Слава да бъде името Ти, Триединни Боже, слава Тебе, Отче Святи и Праведни, слава Тебе, Исусе Христе, Сине Божи, Искупителю наш, слава Тебе, Душе Святи, молим и Те, Отче Святи и Праведни, да погледнеш милостиво на това събрание. Погледни през кръста, през кръста на Исус, през кръвта на Господ Исус Христос, и помилвай ни, и благослови ни, и опази ни, Господи. Алелуя. Ние те молиме да ни прости всичко, каквото сме съгрешили до този момент, откакто се помним, с думи, мисли и дела, волно и неволно. Молиме те, Господи, да благословиш и да изцариш нашите брати и сестри, които в момента са болни от COVID. Молим ти за сестра Цецка Дойнова, за Васил Мазвей, за сировете Иво и Тони, за снаха и Цветелина. Господи, целият дом са болни от COVID. Моля ти да ги помилваш, да ги опазиш, да ги изцериш и да ги върнеш отново в църквата. Да, Господи. Молим ти също за брат Йордан и неговия дом. Двете му дъщери и съпругата му, всички са болни от COVID. Господи, изцери ги, помилвай ги, благодарим ти, че там някакъв лекар се е заел от дома да ги лекува и те са все по-добре и по-добре. Молим ти, не знаем името на лекаря, но те молим да го благословиш стократно. И всички подобни лекари, които се грижат за хората, за болните от COVID, Господи, сили им давай и ги пази, бронирай ги срещу този демон на COVID. Молим те, Господи, също за брат Цецо и цери го съвършено след като той излезна от болницата, но все още е немощен. Молим за пълното му изцеление и благословение. Молим те за един човек, който е болен от рак на белия дроб. Неговата съпруга е наша сестра, вярваща. Дома са вярващи. Не знаем дали той е вярващ, но ние знаем за сестра Лили и за други сестри и братя, които ти и цари от рак на белия дроб за един миг. Нека и този човек да бъде по Твоя защита. И ако е волята Ти, Господи, дай ни възможност да си срещнем с Него и Той да бъде развързан, освободен и изцерен. Подари му спасително покаяние, сега като лежи. Господи, изпрати ангела си да му говори, да му припомни целия му живот, като на филмова лента и където е съгрешавал, да си спомни и да вика милост, да попадне мирен договор в ръцете му, защото ето ти каза ония, които от сърце го приемат, ще бъдат изцерени от всякаква болест и от всякаква немощ, безплатно лекарство. За съжаление, много християни го отвърлят и не разбират, че това безплатно лекарство се дава от небето. И ние сме свидетели на такива за болната от рак Парижка във Видин. И за други, които изповядат и се обаждат, че след като са прочели мирния договор, за това момче от Варна, след като прочете мирния договор, вот ти го изцери и го освободи от наркотиците. Господи, ние те молим и за този човек и неговия дом, да ги благословиш, да ги помилваш, да влезнеш в този дом и да настане мир, здраве и изцерение в този дом. Молим ти сега за всички ония, които ти през миналата година изцери от рак. Елена от Пловдив, Мария от Кокорево, Теменушка, Калинка, Бойка, Елена от Димитровград, Лили от Димитровград, Димитър, Крум в Чехия, Славия, Силвия, Мария от София. Господи,
Молиме ти за заштита, да ги опазиш съвършено. Алелуја. Господи, помилуј ги, опази ги. Сестра Мария от София получила некви обреви след изцерението. Молете тези обреви да изчезнат от ръцете и краката и в името на Исус. Амин. Молиме ти за надежда от Костин Брод. Господи, защити я, опази я и освободи я съвършено. Молиме ти, Господи, сега за Явор от САЩ. Благослови синът му Филип. Има проблеми със своя син. Нещо, Господи, може би има демонично отвърване. Развържи, освободи това момче. Благослови и другия му син Еди. Дъщеря му Лина и съпругата му Ени. Помилвай целия този дом на брат Явор. Молиме ти за сестра Галина. Господи, спомняме си за нея, когато беше бременна и лекарите беха казали, че детето ще се роди с аномалии, но нейният мъж Микола заповяда детето да се роди каквото и да е, той отговаря и те ще си го гледат. Това детенце Анастасия, съвършено здраво. Благодарим и ти. Благослови целият дом на сестра Галина. Благослови Маргарита, Георги, Радост, Радосвет, Карантуя, а не по руско име, Карантуя, Кирек и Галина, бабата на Галя. Молиме те за брат Александър, брата на сестра Гинка. Благодариме ти за подобрението. Тук ли е Гинка? Тема и още. След инсулт проговори по-добре. Благодариме ти. Молиме ти за пълното му изцерение. Сестра Цветанка. Молиме ти, Господи, за сестра Цветанка на Ники и майка му. В момента е в Пирогов от COVID на кислород. Молиме ти и Цария, помилвай я. Той е демон на COVID да напусне духа, душата и телото и белия дроб, да напусне и тя да бъде изписана и да се върне в дома си. Също те молиме да усили зрението на дясното и око. Молиме ти за сестра Верка да разрешаване на здравословните и проблеми. Молиме ти за сестра Весела за пълно изцерение след операцията. Молиме ти за Мартин. Благодариме ти, Господи, че си го освободил от дрогата. Сега му дай сили да захвърли и цигарите, защото си мисли, че цигарите са древна работа. Молиме ти за Ели, Христо, Бойка, Весела Мария за работа. Молиме ти за Жулиета и цери гърба и кръста й. Молиме ти за Сена, възпаление на очите. Господи, и цери майка й съвършено, и цери бели и дроб. Молиме ти и за Илия, бащата на брат Веско, има проблеми с простатата, и цери го и възстанови го. Молиме ти за Ели Димова, и цери от епилепсията. Господи, от паник атаката. Молиме за съвършено изцерение на сестра Мария и утвърди я в вярата. Молиме те за Иоанита и Снежанка, сестрата и майката на брат Петко, а и на него самия, които се намират в Англия. Помилвай ги и цери ги. Молиме те за съвършено изцерение на Цветана, съпругата на брат Сашо от Горна Оряховица. След операцията да няма никакви осложнения и цария съвършено. Молиме ти за Екатерина, майката на Диана. Здравословни, има здравословни проблеми. Милост за брат Цветан. Възстановяване след COVID. Благодариме ти, че е по-добре. Чувства се физически все по-добре и по-добре се възстановява. Но все още се оплаква от духовния проблем. Дай му от сърце
да се откаже от тая лъжа за братята и сестрите на Исус, защото е бил заразен от тая ерет. Милост за сестра Фиданка. След операцията изпаднала и тя в едно много тежко състояние, заедно с Милена от Казалък. Не знам каква е тая християнска организация, която им е препоръчала да постъпат в психиатрична болница. Те са там в тая болница, но аз знам, че нямат психичен проблем, а имат нужда от пълно покаяние и приемане на мирния договор. Моля те съвършено да изцелиш Фиданка и Милена. Молим те за Теодора, Мариана и Кирчо, за изрящи. Господи, възстанови ги. Теодора и Мариана никога не са виждали, но сънуват, особено Теодора ме е сънувала, сънуват сънища. Кирчо е виждал, но след като се е отклонил от вярата, е загубил зрението си и сега много съжалява, че се е отклонил от църквата, отклонил се от вярата и си е загубил зрението. Но ти си мощен и силен отново да върнеш зрението на Кирчо. Молим те за брат Павел, Господи, той съжалява, че се влече по тая източна религия, уж християнска, с лекуване с някакви камъчета и черджета, и сега е в много тежко състояние. Помилвай го него и сестра му Теодора. Молим те за пълното възстановяване на брат Павел, на брат Георги и на брат Павел, възстанови ги. Молим те за спасението и изцелението на Ралица, на Павел, на Теменушка и особено те молим и за Петя. Смили се над нея, привлечи я към себе си, Господи, за да получи изцеление. Милост за Мирослав, който е в друга болница в Германия. Ти си мощен и силен да му помогнеш. Благодариме му. Благодариме ти, че ти за един миг изцели жена му, тази бучка на гърдата изчезна. Сега те молим и за Мирослав да бъде изцелен. Придай му вяра. Молим те за Иван. Благодариме ти, че в момента не пие, но те молим да го привлечеш към себе си и да го обърнеш напълно, за да бъде спасена и душата му. Милост за Стоянка, за освобождение и царени от главоболието. Молим ти за Таминушка, освободи от депресията. Молим ти за Норчето, за пълно и царени на духа, душата и тялото. И молим ти за Галя от Холандия, признаци на рак в стомаха. Помилвай я. Молим ти за Данаил от Варна. Благодарим ти за освобождението от депресията. Благодарим ти за Кирил, че го освободи, Господи, след приемането на мирния договор за една нощ от наркотиците. Сега го освободи от цигарите. Молим ти за Райна. Много силни болки в кръста и в краката. Сестра Райна от 250 на църква. Молим те, Господи, посети я. Насочи погледа към мирния договор, да се огледа, да види какви грехове е вършила, да ги изповяда и ти си мощен и силен да ги цариш. Молим те за Венци от Англия. Благодарим ти, че си го освободил от хомосексуален демон. Сега се смели над майка му Силвия и баща му Аспарух, които са врагове на вярата му и се захранват, че може и да го убият, ако не се откаже от християнската вяра. Мили си тия родители, Господи, говори им на сърцата им, предпочитат сина им да бъде в ада, отколкото да приемат християнството. Докарай ги до покаяние, срещни ги, говори им на нощно видение. Молим те за Тонка от Бургас, има здравословни проблеми в семейството. Молим те за брат Димчо и всичките му роднини и братовчетката на съпругата му Гергана. Молим те за това детенце, което в момента не расте, има проблеми мозъчни. Ние сме свидетели,
на такова дете в Италия ли беше? В Италия. И ти откри причината за някакъв ензим, не знам какво беше, което липсва в тялото на детето. Лекарите се противеха, направиха му там... Хормон на растежа. Хормона на растежа. Откриха, че липсва и това дете сега на 12 години е живо и здраво. Молиме ти, Господи, този хормон на растежа да го проверят и в това детенце. Молиме ти за Панталей, за Теменушка и за Христо. Опази Теменушка, опази и сестра Бойка от усложнения. Милост за блага от Свищов, има диабет с ампутиран крак. Обадили са на брат Тотор Патриков. Господи, смамри го, той е демон на диабета, но дай на блага дух на покаяние. Да се откаже от греховете си, да се откаже от ересите си, да приеме от сърце мирния договор, да го приеме и да получи безплатно изцерение. Това безплатно изцерение. Молим те, Господи, помогни на брат Димитър, на сестра Веска, от които зависи напечатването на тия нови мирни договори, защото вече се търсят много. Моля те, Господи, да попаднат в ръцете на хората и да получат безплатно изцерение от всяка болест и от всяка немощ, ако от сърце го приемат и изключат мир в небесното царство. Моля те сега особено за дома на Стара Розалия, за Кристина. Помилвай я, благослови я, защити я, Господи, молим те и за другите, които имат проблеми и атаки от противника, за Любомила, за Владимир, за други, молим те за Александра, Господи, изцери я и освободи я от тая зависимост на тия рок групи, които предизвикват психични разстройства в младежите. Господи, смили се над младежите на България и по целия свят. Ето, чуваме, че в Германия 70% от младите момчета и момичета са увреден слух и лекарите читат, че от тая сатанинска музика, която гърми в ушите им денем и нощем. Благослови ни! Благослови ни с нас, в нас остани и сега те моля да благословиш брат Димитър, твоята ръка да бъде върху него. Това, което ти си приготвил чрез него, да го чуеме, да се радваме. Моля ти също сега за Мариана, брат Илия в Правец. Там има едно семейство в Правец. Брат, сестра и майка, благослови ги и тях. Молим и те за сестра Искра, за сестра и за майка им, за роднините им, Господи, благослови ги. Молим и те за всеки един, за брат Иван, който е между нас, помилвай ни. Господи, моля ти също и за тези хора, които идват тук. Някои идват, наистина имат нужди, гладуват, но други хитруват. Тия, които хитруват, разкривай ги и изобличавай. Молим те за брат Юли и за баща му, за баба му, за дядо му. Молим те за брат Христо, за сестра Лили, укрепи здравето и силите. За брат Давид и неговата майка и неговите роднини, за сестра Йоана и Кирил. За Полина, за сестра Пенка, молим ти за... Кой има? За брат Кирчо и целия му дом, за съпругата му, за Кирил. Освободи ги, освободи го Кирил, малкият Кирил, демона на хазарта.
Молим ти за съвършено освобождение и царение на брат Гергин. Господи, благодарим ти, че оставил патериците, но те молим съвършено да изцериш краката му и той да тича и да се слави Твоето име. Молим ти за Искра. Молим ти за Ангел, за Йонка, за Наташа, за майки и за всички нас, които сме тук на това място. Молим те, Господи, за свещеник Димитър, за защита в служението му в Чикаго. Господи, смири се над него, знаеш каква съпротива има там. Молим те за брат Георги Северина Калоян, благослови това семейство. Господи, ти чуваш това 4-годишно ли е момченце, което се моли за мене и той се моли по цели нощи да мисля и аз нощно време не мога да мисля, не мога да спа и само мисля. Благодаря ти за тия тая молитва. Помилвай го и го научи от 4-годишен да се моли и молитвата му да бъде чута пред тебе. Слава да бъде името ти, Господи. Аз знам, че ти чуваш непроизносимите въздишки и молитви, защото съм свидетел, че много пъти си изпълнявал мои молитви, които съм ги казвал тайно в сърцето си и ти си бързал да ги изпълниш. И знаеме какво казваш за ония, които мислят, че в многото дългите си молитви и в многото си говорене ще бъдат чути. Знаем, че не в многото говорене и в многото дълги молитви ти чуваш, а чуваш ония, които от сърце въздишат пред тебе и които е твоята воля. Слава, чест и поклон на името ти, Свята Тройце, поклон на святото ти име. Амин. Брат Петър, една поправка. Калоян се моли за тебе да ти дава, Бог да ти дава мисли да водиш души при него. Не през нощта да не спиш. Ама по-рано ми каза, че е нощно време да мисля. И аз сега по цели нощи мисля. Добре, това сега ще знам. Да вода души. Казвай, братки. Искам само това да ви кажа. Понеже слушах по телевизията, миличките, брати и сестри, не ги осъждам, не ги обвинявам, но те казват, ако се молиме всека нощ, по 2-3 часа, Бог ще изпълни всяко наше желание. Това не е вярно. Исус казва, не бъдете като лицемерите, които си въобразяват, че в многото си молитви ще бъдат чути. Аз ви казвам, че съм бил чуван само от една въздишка и само от едно Господи, направи това. И още съм свидетел. Имаше една сестра Мария и нейният съпруг беше, не знам как се казват, военните може да казвате, кой ранг са, но той командваше флотилия. Беше морски капитан, първи ранг ли е, какъв не знам. Той командваше флотилия, риболовна флотилия. И англичаните беха забранили на съветските кораби и на корабите от соцлагера да навлизат териториално море, териториални води на Северно море. И са предупредили, че стрелят без предупреждение. Но той беше в Англия и се обажда по телефона. И тя го пита по телефона, Наско, молиш ли се? А Наско отговаря. Абе, нали знаеш, че телефоните се послушват, бе? Абе, знам, бе. Аз знам, нарочно го казвам, да тия дето послушват да се покаят, бе. Да се покаят и да повярват. Добре, добре. Молиш ли се? Моля се. Къде отиваш? Ами, излизам от Алмиралтейството на Англия. Току-що разрешиха на българските, единствено на българските кораби да влизат в Северно море и да ловуват. А жена му се моли. И ние се молим от тях. Разреши, Господи, на тия наши български там моряци
да си напълнат корабите, англичаните не разрешават, ама да направят едно изключение. И Господ отговаря. Обаче тази жена се разболя и се парализира. И аз си казах, Господи, тая е толкова добричка, тая душичка, стара Мария. Събира там сестрите от техния дом, молят се. Сега, аз заставам 10 часа на молитва, ще се моля цела нощ и ти ще я изцелиш. И застанах 10 часа на молитва. Застанах на коле и се молих до 3 часа. И в 3 часа чух ясен глас. Стани, няма да я изцелиш. И 2 нощи да се молиш, няма да изцелиш. Защото го чух по телевизията, ако се молим и цела нощ, Бог няма начин да не ни отговори. Има начин. И легай да спиш. Легам да спа и сънувам сън, че тя отива в църквата Света София и се причистява. И като взима, нали, причастието, обаче до свещеника, защото много евангелисти читат, че там в Света София Господ го няма. А до свещеника стои един 3 метров ангел. И който вземе от причастието, той го благославя. И той минава покрай него. Но когато сестра Мария минава покрай него, с пръста си той я докосна тук в славените и тя се парализира. И ми казва на мене, с нощи е пила от бесовската чаша, ходила е на спиритичен сеанс и сега се причистява. И няма да бъде изцелена, запомнете го това, християни, няма да бъде изцелена, докато предпочита приятелство с невярващи хора пред приятелство с вярващи. Сутрита аз и се обаждам. Сестра Мария, трябва да дойда да ти кажа, има едно откровение, за тебе много интересно. Брат Петре, сега при мене, има една сестра, която не е вярваща, но аз много държа на нея. Моля ти се, някой друг път ще ви кажеш твоите откровения. Някой друг, ето, потвърждава. И когато отидах след няколко дни при нея и казвам, това е така, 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 и казва, вярно е. Вечерта ходих на спиритичен сеанс, но аз не вярвам на тия. Аз не вярвам, че изобщо тия хора говорят с умрели. И отидах от любопитство да видя как е. Чувате ли, християни, не може да отидете при гледачката да видите как е. Защото ще ви накачула там бесове и демони. Отишла е, присъствала е и отива на другия ден да взима причастие. И не яйце ли Господ? Знаете колко дълго се молихме за нея? Молете, нема да яйце ли. Да бъде за пример на останалите. Добра християнка, чудесна християнка, обаче решава, че може да отиде на спиритичен сеанс. Решава християна, че може да отиде на гроба на Ванга. Знаете, нали, едно момиче там от учителка легнала на гроба на Ванга и я нападнаха бесовете и Бог казва, няма да изцели. Няма да изцели. Какво търси християнка на гроба на Ванга? А според някои числения около 2 милиона вече са се осквернили от ходене при Ванга, докато беше жива и докато, нали, докато сега на гроба и тича там при това капище. Вие вярвате ли, че не? Моите уважения към световната шампионка по гимнастика Нешка Робеда. И там ли е мястото на Дева Мария? На иконостаса в църквата. Нешка Робове на мястото на... Аз не съм ходил, това ми казват хората. Нямате работа, християни, и там. Нямате работа. Но мисълта ми беше това, защото ги чух мините братя там, да казват при Благовест Белев, ако се моли всеки ден по 1-2 часа, ще видиш какво чудо ще стане. Нищо няма да стане и по 3 часа се молиш, ако не се покажеш. Ако не си кажеш гносотийките, които си върши. А аз съм свидетел на тъй, като си каже, нали знаете, около 20 души Господ и цари от рак.
Знаете ли що ги изтрих? Защото си казах, изневерих на мъжа ми, имам 5 аборта, имам това, имам това, изневерих на жена си и Бог ги изцерял. А като излъже, ами да, имах един аборт. И излизам от там и тя казва на Цветелин, излъгах го Петър Вела, 4 имам. И умре. Разбирате ли какво става? Изповядайте греховете си и се молете едни за други и ще се изцелите. Това е. Казвай, брат Христо, ако имате нещо... Като говориш назад на плед, като говориш за тази сестра, която се е парализирала след това, че е отисла при тези... Мария. Говориш, ще имат смъртите. А, спиритичен сега. Да, чувам такова нещо. Непослушанието и любопитството на Ева. Непослушание и любопитство, вижте къде водят. За съжаление, много любопитство има, извинявайте. Нямам нищо против сестрите, но сте много по-любопитни. Искате да отидете да видите, не дейте. Не дейте да ходите при такива ясновидци, не знам какви нови учения. Не знам какви учения. И тук използвам случая, че след това има една нова модерна Библия. Как се казваше? Яргине, каква беше тая Библия? Как беше името? При тебе ли? В която има лъжи. Издадена е от 50-тия съюз, Виктор Вирчев и не знам кой там. Да, ето я. Моля ви се, не я внасяйте в домовете си. Това е Гедеон, бе. А? Това е Гедеон, а? Ама той е Гедеон, ама виж кои са, обърни да видиш кои са авторите. Съжалявам. Сега разбрахте ли, когато беше болен Виктор Вирчев и Цецка каза и Господ каза, че няма да го изцери, защото е оскърбил девицата и Цецка каза, че имало спор на мачо Киро и той е прекъснал спора и казал, тя ги е родила. Дали 5 дъщери на Мария Йосифова, защото там е така, Мария Йосифова, тя е внучка на Йосиф. Ги е родила или Дева Мария? И той е казал, тя ги е родила. И ето го, в тая Библия пише, че Яков, Йосиф, Симон, Юда и 5 дъщери на... са дъщери и синове на Дева Мария. Разбирате ли, това е ерес и вкарва учителите под проклятие. И тая Библия ще вкара маса хора под проклятие. Защото има решение на Вселенски, на Лаодикийския събор, на Картагинския събор, който проповядва, че Дева Мария имала други деца, освен Исус Христос да бъде анатема. Анатема значи отлъчен от църквата и обречен на вечно осъждение. И това сега е болест. Това се прави умишлено. Това се прави умишлено. Димчо ще ви каже, отиваме къде е брат Георги, къде отиваме. Ето, отиваме в Пазарджик, дошла от Канада мисионерка. Дева Мария родила 5 дъщери и 5 синове. Къде пише, че ги родила? Не. Кво искаш да кажа? Аз съм еретичка. Еретичка си, разбира се. Еретичка проповядваш ерес. Това, че идва от Америка, че това идва от Канада, идва от Китай, откъде ще да идва? Том проповядва нещо, което е противно на Божието Слово. Махайте го. Верно е, че има там нещо в първа глава от Матея, но Димчо е намерил една руска Библия, ето, Виенско издание, където се казва как, че не е такава думата, така не е преведена. А тук е преведена, за да има камък на препъване, за да ни... Прецени Господ, как ние ще преценим? Казвай, брати. За диабета тази сестра, която... Отрезали е крака. Да. Виждам едно такова пристанище с лодки, обаче не мога да разбера на река ли, на море ли. Е, тя е Свищов на Дунав. Аз виждам само така бреговата, да? И си там паркирали лодки. Ами тя трябва да се сети какво е правила там из лодките. Дали нещо няма никакви грехове в лодките. Когато се молеше началото на молитва за защита на всички ни, дойде вълна от благодат. Когато се молеше за брат Васил, сега стана дома ти, пак така
вълна от благодат. Тоест, отговаря Господ, че ще защити домовете ни. Като изреди изцелените от рак. Нали? За защита, Господи. Пак вълна от благодат. И едно име е Александър, но не от Горна Оряховица. За нов дом. Не знам, за него се показа за момент един букет така малко отдалече с бели цвета. Не можах да видя какъв древни бели цвета, но един букет така за момент. Александър го няма тук, но той прави много благодеяния. И тия благодеяния са букет от ароматични цветя пред престола на Бога. Когато ние правим благодеяние на хората, помагаме. Помагаме им с храна, с облекло, с нещо друго. Това е благоугодно на Бога. Това е благоугодна жертва пред Бога. Да го знаете и да го вярвате, да не мислите, че дали, от друга страна трябва да внимавате, защото хитруват тия хитрици, дето нали, идват и просят, те ще си отговарят, ако взимат пари от църквата тук, брат Христо да внимава, да напред на кого и как дава, защото ако те взимат пари за наркотици, горко им тия църкви, църковни пари да отидат за цигари и наркотици. Горко им. Добре, давай до там. Та Светанка, съпругата на брат Александър Горна Оряховица, да? Така се мерна за момент иконата на Божията майка, обаче част от иконата така от дясната страна нещо да закрива. Но не може да ги това закрива. Част от иконата на Божията майка. Еми ще го кажем, ти ще го кажеш, ако дойде, да знаеме, може да има някакво негативно отношение към майката на Господ Исус Христос, защото това се проповядва. Нали, имаше такава конференция и отидахме с Димчо на тая конференция и на всеки стол имаше табела. Ели Христос, ели Мария. Ели Исус, ели Мария. Нема ели. Може ли да ги отделиш? Не може да ги отделиш. Как да отделиш? Да отрежем и майка му и ели уважаваш Исус, или Мария. Ако уважаваш Мария, ти не уважаваш Исус. Това не е верно. Писанието казва друго нещо. Който почита родителите, той ще почита и родените от тях. Който обича родителите, той обича и родените от тях. Който обича родените от тях, той обича и родителите. Аз имах приятели като дете. Аз обичах баща му и майка му на моя приятел. Аз обичах родителите им. Те ми бяха като родини. Без да сме родни. Но ние бяхме приятели. Така че не може да ги отделим. Не може да ги режем. Който вярва в Исус, не трябва да вярва в Мария. Какво е това? Ерес. Ерес. Опасна ерес. И ако тя има такова отношение, има такова нещо и е на свято там в Горна Оряховица, трябва да се очисти от това нещо. Какво направи Исус на сестра Лили миналата неделя каза? От кръста. Какво каза на Йоан? Ето майка ти. Жено, ето сина ти. Погрижи си за нея. Погрижи си за нея. Внимавайте, това е ерес, опасна ерес, която в момента се сее из България. И то се прави умишлено. За да могат хората да се препират и да се карат, дали така, дали не. Казвате и си продължавате, не се препирате. Казвай. И за слепите, незрящите момичета, една глава на птица, брат Петре, вижда, не мога да кажа птицата, обаче клюна беше леко закривен. И не мога да твърда, че е греблива, защото доколкото знам и чайките май, леко в морето има ли, и чайките май имат такъв клюн, ама глава на птица са закривен клюн, това е. Да се отличават със силно зрение. Не става просто за зрение, става просто за клюна. Не, за птиците не става за силно. За тези, които са болни от COVID, се молихме. Няколко човека и на мен ми се обадиха. Цецка Васила, тия там. Да, виждам един реактивен самолет се движи по... Няма страшно. Си
минава този брат Явор от Америка, виждам едно средно голямо такова шарено куче. Еми, това е някакъв дух в сина му, много е непослушен и явно е натоварен нещо това момче. Може да има наследствена обремененост. Казах им, ако не са кръстени, трябва да ги кръстите. Искам тук за малко да се отклона да ви кажа, че ние сме свидетели, молиме се за Мартин, но какво се оказа, че Мартин е на 39 години и още не е кръстен. Аз се е родил в църквата. Баптистката църква, там живееха в църквата, в стаята на Баптистката църква. И още не е кръстен. И какво чакат? Какво чакате, бе, баптисти? Ами той трябва да бъде спасен, за да бъде кръстен. Ма не е така. Исус казва, който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. А те казват, който бъде спасен, може да се кръсти. Не е верно това. Това е лъжа. Директно трябва да говорим истина. Това е лъжа, че който бъде спасен, може да му се разреши да бъде кръстен. Който повярва, че Исус е Син Божий, че е възкръснал от мъртвите, се спасява. Така пише в Словото Божие, не го казва Петър Велев. Който изповядва, че Исус е Господ и повярва в сърцето си, че Бог го възкреси от мъртвите, ще се спаси и да отиде и да се кръщава. Какво ще чака? Какво ще чакат на 39 години, не е кръстен и ние се молим, и няма резултат. Не може, той е отглъчен, той е отстранен от Божието семейство. За съжаление, има такова учение, в което нали, казва, че християните раждат християни, атеистите раждат атеисти. Това не е верно. Библията казва друго. Бог иска да се спасат всички човеци. Това е волята на Бог. Бог иска, но човеци не иска. Казва и натам. Така, за брат Павел виждаме една пума. Пумата е черна котка, такава дива. Пума. Дух. Некъв дух го е хванал, той е брат Павел. Той за съжаление го лъже, че той сега нали, ще стане голем проповедник, ще върши големи чудеса. Абе, големите чудеса ги е направил Господ, бе. Не за човеци тия големи чудеса. Разберете го това. Запомнете го. Никакъв човек не може да върши големи чудеса. Чудесата ги върши Бог. Върши ги Святия Дух. Исус Христос, Божия Син, казва. Ако чрез Божия Дух бесове изгонвам, дошло е до вас Небесното Царство. Всичко става чрез Божия Дух. Разберете, Сатана има огромна власт. И тия млади пострадаха. Много хора пострадаха от тия младежи. Нали, казвам ви неща, които ме информират, че в Америка много младежи се фърлят от небостъргачите. От тия модерни църкви, където ритат дявола, където му казват, че е гасеница, че дявола е черви, че не знам кой, и после се фърли от 20 етаж. Такива младежи. И тук си самовиха две момичета. В младост, младост. Едното в младост две, другото в Люлин. Тия, които тъпчеха дявол. За Мирослав. Да. Виждам един мъж, който гледа пред далекогледна тръба. Има такива тръби на корабите далекогледни. Да, гледат надалеч. Гледа пред далекогледна тръба. Дай Боже да види нагоре. Нагоре да види. Така за тези родители, които искат смъртта на детето си, защото е вярващо, виждам бетилка. Така, за Христина. Виждам един кълбой, който се качи на един кон, обязди го и го подкара. За доста хора на края на молитвата които се моли се да имат сила. Виждам един локомотив парен, обаче тягата му е малко слаба. Бавно върви, не върви силно. За Калоян, оставете децата на, да дойдат при мене и не им пречете. Значи не причина Калоян да се моли, както си иска да се моли за мене,
Аз му благодаря на Калоян, 4 годишния, че се моли за мен. Но преди ми каза, че като ходих у вас, мисля, че ми каза, че се е молил аз да мисля по цяла нощ. И би аз мисля и не мога да заспа. И сега казах на Марето да ми купи, какво се казва това за... Валериан. А? Валериан. Валериан. Да ми купи Валериан, не мога да заспа. Това дете се моли Петър Велев цяла нощ да мисли. Добре, сега ще попееме. Овчари пазят нощна стража, небето много звезди. Една се спуска, по-низко слиза и силно, силно блести. Спомни си за Павел.
щастя всеки час. Святей и тръгни с алилуями, запей алилуями. Не гледай надолу на тая земя и вярвай щастя веш върха. И да вечния живот. И не само да ги слушаме, Господи, но да ги приемаме дълбоко в сърцата си и да ги приемаме, Господи, от сърце да влязат в нас и да започнем да ги изпълняваме с всичката си сила, която си ни дал. Да не бъдат само едни думи, които слушаме и се въодушевяваме от тях, но да бъдат нашия стремеж в този живот, да ги изпълниме и да бъдем, Господи, един ден при Тебе, да дойдем при Тебе. Моля Те да ни простиш всичките грехове, Исусе, които сме извършили, от както се помниме до ден днешен, Боже. Моля Те да ни бъдат простени, Господи, защото много пъти си въобразяваме, че са ни простени греховете, но ние нито сме ги изповядали, нито сме се отрекли от тях, нито имаме желание да ги оставиме. Помогни ни сега да ги оставиме тия грехове. От днеска, Господи, каквото сме вършили, всякакви мръсоти, мръсоти, судоми, злини, омраза, злоба, ненавист, злодумство, греховно, шепотничество, клеветничество, мръсоти, всичко да оставиме, Исусе Христе, и да вземеме твърдо решение, Господи, да Те следваме така, както Ти си ни заповядал в Словото Божие. Така да Те следваме, Господи. Не с нашата си човешка амбиция, не с нашите човешки работи, но с чистота и простота, Господи Исусе, да се обождаме към всеки брат и към всяка сестра. Да постъпваме, Исусе, честно и достойно, без задни мисли, без коварства, без зломислие, без злоречие, без такива подлости, Господи, без преструване, да отмахне всяка фалшивост от нас, всяка неискреност, която се таи в сърцата ни, в душите ни, която се е загнездила толкова дълбоко, всеки фарисейски квас, който сме приели от разни деноминации, в които сме били години наред, да отхвърляме този фарисейски квас и всичкото зло, Господи, да ни избавиш от всичкото зло, което предстои да връклети тази вселена, да бъдем избавени от него и да предстоиме при Тебе, Господи Исусе. Молиме Те, Господи, от душе и сърце, помогни ни да се насилиме да ги извършим тези неща, защото нямаме сила. Мързини и сме недостатъчни, Господи Исусе. Гледаме повече да угаждаме на себе си и на този свят, отколкото на Тебе. Помогни ни да се отречеме от този свят, Господи, да се отречеме от себе си, за да можем да служиме на Тебе и на нашите брати и сестри. Молете се, Господи, в името на Отца и Сина и на Святия Божи Дух. Амин. Амин. Спомних си на 10 януари сутринта, сънувах
много, как да кажа, много тъжен, много страшен съм. Сънувах, че се намирам в Долно Комарци, вървам си по улицата, тивам към общината и чувам мъжки глас, казва, много радостен глас и казва, аз приех кротък дух и вече от нищо не се нуждая. Но така, кротък и радостен. Но когато пристигна до общината, тая сграда я няма, това е старата община, след това на други ден пак сънувах, че се намирам там и пак същата сграда и в съня казвам, а тая сграда не имаше ме, пак и, как изникна отново. Вътре се чува една много тъжна песен. Има един свещенически хор, руски свещенически хор, те пеят едни такива много тъжни песни. Запомнил съм една такава песен от тях, нали, че един свещеник всичко изпълнял, точно бил стриктен в служението, всичко, но не можал да влезе в небесното царство, защото не обичал собствения си брат. Собственият му брат не бил християнин, не бил точен, не бил православен и не знам какъв и не могъл да влезе. И те, нали, пеят тая песен. С такава мелодия тъжна се пее там вътре в общината. Аз там съм учил 2-7 или 2-и и 3-и клас по-старо. Там имаше 2 стаи в общината, 2-и и 3-и клас. Основното училище беше до 1-и клас, а 2-и и 3-и в общината учих. И тая атмосфера ми е позната от помените. Когато отворих коридора и влезнах вътре, видях един мъж, че пее в коридора, видях го облечен в костюм, но в гърб не му видях лицето, не мога да кажа кой. Но чух тия думи. Аз изгубих последния си шанс. Станах доносник и предавах моите мили брати и сестри, но пее с такъв глас, че ти се разплаква душата ти се разказва. Аз изгубих последния си шанс. И ние знаме сега от откриването на досиетата какво е ставало, какво се е случвало, какво се е случвало, как хората, нали, са предали душите си да заслужат на атеисти, на комунисти и така нататък. И аз се чуда, нали, сутринта търсех нещо там в шкафовете и намерих един църковен вестник от 1954 година. Църковен вестник на Православната църква. Пълен е с хвалеция към другаря Димитров. Излезнало е неговия 11-ти том от неговите съчинения. Пълно е с хвалепсия към партията и правителството, които в последно време, нали, нашия народ върви с гигантски крачки към благоденствие и така нататък. Явно тия редактори на този вестник, горките, те може би са преминали. Нали, те са тогава са минали вече колко от 54-та 80 години. Но мисълта ми е такава. Ако има такъв между нас, не е загубил последния си шанс. Не е загубил. Защото той казва, аз изгубих последния си шанс. Станах доносник и предавах моите мили братя и сестри. Вие знаете, че миналата или по-миналата събота казах, между нас стои един човек, който ме е предавал. Той човек ме е предавал на майор Илиев. По-късно майор Илиев станахме приятели с него, той стана полковник Илиев. И той стана и там седеше и каза, брат Петър, който съм съгрешил против тебе, моля ти се прощавай. И аз му прощавам. Обаче, ако е предавал и други християни, какво трябва да направи? Да влезе в църквата и да стане и да каже, мили брати и сестри, аз съм ви предавал. Аз научих на времето. Имаше един пастир в баптистската църква, Ангел Ангелов. Той е станал пред тамбона, застанал и казал, брати и сестри, много ви моля да ми простите,
Аз съм давал информация за вас в Държавна сигурност. Повече не мога да бъда пастир. Моля ви се всичко да ви простите. След няколко дни Ангел Ангелов се спуква апандисите и той почива. Но аз вярвам, че Ангел Ангелов е с небето. Но тия, които са станали информатори, трябва да се покажат. Те си мислят, че като знаят цели глави от Библията, нали, или се молят по 2 часа или по 3 часа, че там небето им е сигурно. Писанието казва, всичко тайно ще стане явно. Ама всичко тайно ще стане явно. И ако има такъв човек, за да не изгуби последния си шанс, нали, му препоръчвам, ако е между нас, ако е някой друг, нали, но той казва, последния си шанс загубих. Край. Край с мен. Нали, казвам ви това, което ми е казал майор Николов. Писна ми да се занимавам с тебе. Постоянно пишат доноси против теб. Постоянно пишат доноси против теб. И един пише едно, а другия пише точно обратното. И аз вика, не мога да знам истина. Аз искам да знам истина. И аз му отговорих. Не можеш да знаеш истина. Как така не мога? А не можеш. Ти викам истината, никога няма да я знаеш. Ма как бе, аз знам всичко бе, знам ти къде ходиш, кой говориш, какво е. Ма истината не знаеш. Защо да не знам? Защото вярваш на лъжата бе, човек. Ти си повярвал на лъжата, искаш да знаеш ти. Повярвай в истината на Господ Исус Христос и тогава ще узнаеш истина. И тогава ще узнаеш истина. От сърце аз прощавам на всички човеци, които са писали доноси против мен, които са опитвали да ме отроват, да ме бутнат от стълбата в мездра, да ме изгорят с 1000 волта напрежение в петия енергоблок. На всички прощавам. Началници, организатори, на всички прощавам. Дано да не изгубят последния си шанс. Но ако има такива, съветвам ги да не се правят на много велики, а да станат пред Съха да кажа, братя, моля ви се, прощавайте ми. Аз съм писал доноси против вас. От мен искаха Държавна сигурност да знам имената ви, трите ви, егенето, къде работиш и къде живееш. И къде живееш. Само един пример за мен и сестра ми. Отидахме на... Но тогава бехме такива наивници. Ние християните, Исус каза, синовете на този свят, са по-умни и по-хитри от синовете на царството. Ние сме много ни. На вратата ви пита пастир. Вие откъде се? От София сме. Вие къде работите? Ами с сестра ми отиде. Ами викам, аз работя за 6 септември с сестра ми в Радио София. Браво, браво, браво. Значи тя в Радио София. А ти в 6 септември. Да, да. И след 2 дена сестра ми уволняват. След като и беха наградили с златен орден на труда там нещо. Златен орден. 20 годишна безупречна работа. Нема едно закъснение за 20 години. Безупречна работа. И след получаване на този златен орден я уволняват по-непригодно. По-непригодно. А мен ми пускат заповед на съд предложение да бъда уволнен. Но благодарение на председател на профкомитета, той се е застъпил, изключили като. Как ще го уволнявате бе? Аз съм бил в неговата бригада. Вие познавате ли като човек? Бе, познаваме го, бе, Петър Вел. А той дисциплиниран ли е, бе? Бе, дисциплиниран, бе. А трудолюбив ли е? Ми да, трудолюбив. И тогава ще го уволнявате, но и такива хора ни трябва. Обаче е християнин. Той като, добре бе, па и мохамеданин да е, бе, какво като е християнин? Ама не така мисли партията. И тогава с две заповеди, една след друга, поради груба немарливост към работата, наказвам Петър Валев от 8 на 2 разряд. Груба немарливост. А само няколко месеци преди тая груба немърливост дойде заместник министъра на машиностроенето и пред целия завод
ме извика и каза: Министерство на машиностроенето награждава Петър Велев с златна юбилейна значка. Министерство на машиностроенето. И тогава се дигна вой срещу мене за отличната работа. За отличната работа го назначава, го награждава с златна юбилейна значка. А след един месец, поради грубо и немарливо отношение към работата на втори разряд. И аз отивам пред директора и викам: защо си ми наказал? Аз съм директор, за да наказвам, а ти ходи се оплакай къде искаш. Викам: аз няма да ходя да се оплаквам, защото знам какво става с оплакването. В съседния вход живее една съседка, която работи в там, какви беха тия? Синдикатите. Синдикатите. И аз се питам, ако дойда да се оплача, какво ще стане? Ако дойдеш да се оплачеш, ще кажа: другарю, и чакай малко, и е малко работа, след 10 минути се връщам. И ти казвам: стой тук, отивам в друга канцелария, върта телефона на твоя директор и го питам: един твой работник е дошъл от 6 септември, какво да го правя? И каквото каже директора, това е. Каквото каже. И тя ми казва: знаеш ли защо? Защото той е кадър на централния, на градския комитет на партията. И аз вика, нямам никаква дума пред мен. Кажи защо си ме наказал да се поправя. Псувал си ме на майка. Аз не псувам, бе, аз съм християнин, така дума до устата ми не излиза никога. Наскоро, след като напуснах, се срещна един от Ковашкия цех, който беше в партийния комитет и каза: директорът Станоев внезапно починал. Внезапно починал. Не се радвам, брати. А беше отличен инженер. Много добър инженер. Трудолюбив. А пък не се церемони. С тия лъжи и клевети и така нататък. И сега, той е пастир, на който му казах, чак работа 6-те в тераси, тая е радио София, внезапно почина. И аз съм сън. Дойде един военен мъж, майор, помня, че беше. Влезна в моята стая, както спа, и той каза: той не можа да влезне в небесното царство. Той пишеше дописки против вас. Те натежаха на везните, осъден. Дописки. Аз се станах от леглото и казвам: той е писал дописки до вестниците. Той е писал дописки. И сега, чак сега, когато се разкриха досиетата, се оказа, че пастирите са писали дописки. Не са писали доници, а пише отгоре. Дописка. Вчера дойде Петър Велев с сестра на църква и така, той работи в 6 септември, а тя работи в Радио София. И затова тая дейност продължава и днес. Наскоро няколко братя беха ходили в една църква и задават абсолютно същия въпрос. Къде работиш? Къде живееш? Женен ли си? Колко деца имаш? И тая информация отива пак в Държавна сигурност. Нищо не се е променило. Завежда моята първа братовчетка на църква в Бачкиро. Пастира слиза от навона, поздравява: а вие сигурно за първ път се идвате виж до нас. Тя казва: да, за първ път слиза. А къде живеете? В София. А къде? Откъде сте? От София. А къде живеете? Ми дома си живея. А къде работите? Ми все на едно и също място. Обаче той се чуди сега какво да я попита и тя изведнъж. Извинявайте, вие да не сте от следствения отдел. И братя, другар, пастир, айде, отиди си. Викам: браво на моята братовчетка. Умница, аз глупав. Вярвам му на... Обаче вече знам. Отивам на доктор Лонг. Там си събираха тези от Божия църква, брат Павел на Авола. Брат Петър, къде ходиш, бе, Божи човече? Ела тук, кажи нещо. Свършва службата, идва едно лице при мен. Брат Петър, здравей, здрасти.
А вие откъде сте? Към от София. Къде живееш? Ми дома си живея. А къде работиш? Те е най-ново и също място. И той таман се чуди какво да ме попита. Извинявай, за толкова много информация е необходима легитимация. А, много те е страх, много те е страх. И върви назад и вика, много те е страх. Не знам кой го е страх. Мен ли ме е страх или теб те е страх? Той е човек от доктор Лонг. Не знам дали е жив. Аз му прощавам. Ма той, аз не му дадам голяма информация. Той е казал, брат Павел каза, брат Петър, бой човече, къде ходиш. Но всичко това се е докладвало. Всичко това се е докладвало. И сега, спомена брат Димитър за Юда Искариотски. Юда Искариотски с още един апостол е ходил да проповядва. Е ходил да изгонва бесове. Е полагал ръце за изцеление на болни. И е видял изцеление на болни. Юда Искариотски видя възкресението на дъщерята на Ариер. Видя дъщерята на сина на Найската вдовица. Юда Искариотски видя възкресението на мъртвия Лазар. Видя ги. Какво го съблъзни? Парите. Парите. За това три неща са, има едно, в житията на светиите имало двама братя, някакъв беше забрал съм името му, стопник, който стои на един стоп, единия брат и там живее, не слиза долу на земя. И го пита някакъв митрополит и защо живее там и той казва, ние бехме двама братя, аз живеех в една пещера отшелници, той в друга пещера. Не се срещахме, бехме дали обед, нали, измали, как се казва там, да не говорят, да мълчат. И го видях в пустинята, че се разхожда изведнъж, се стресна, вика, скочи и побегна. И аз от любопитство отидах да видя, защо побегна моя брат, дали голяма змия има там нещо. И когато отидах, видях едно голямо съкровище. Едно съкровище от жълтици. И каза, колко е глупав моя брат. Къде бягаме? Свалих си горната дреха, напълниха и започнах да върша Божието дело. Направих манастир. Направих нали, украсив го с тия жълтици. Един манастир, втори манастир, направи чешми, направи сиропиталища, направи това сиропиталища, не знам какви работи, социални дейности. Обаче, когато казва, бех в пустината, в пещерата, всеки ден идваше един ангел и ние си говорехме с него. Но откакто направих всичките тия работи, ангела престана да идва при мен. И аз го молих дълго време, молих, постих, молих, виках цели нощи, викам, защо ме остави ангели, защо ме остави? И накрая той дойде и ми каза, оставихте, защото има опасност да загубиш спасението на душата си. Ма как ще си загубя спасението? Аз всички тези пари не съм вземал една жълтица за себе си. Аз направих манастири, аз направих сиропиталища, аз направих това, направих всичко. Направи и си помисли, че си по-духовен от брат ти. Неговият ангел всеки сутрин си говори с него. А аз съм той ангел, на мен Бог ми забрани да говоря с него. Защото ти се възгордял. Ти изговори една дума против брат си. Ти каза, моя брат е много глупав. Чувате ли? Моя брат е много глупав, защото не е вземал съкровището. Не е вземал съкровището. И затова ти налагам наказание да се кача на един стълб. Там ще стоиш, докато дойда да те взема. Нали? Това е житието на тоя светия. И хората си мислят, че тия, на които
са имали шанс, нали, да, шанс да вземат некви пари леко спечелени, а не са ги вземали, са глупави. Може така да си мислят. Също са говорили и за мене, когато им казах в Египет, ако ме оставите, благодаря, ако ме върнете, пак благодаря, нали? Те викат, търговското посолството само за твоя отговор говорят се. Как може бе, като е лут ли този човек? Абе тук 4 години да му даваме долари по това време и това вика, ако ме върнете, благодаря. И в самолета ме придружи някакъв другар там и каза, може да почерпа нещо. Викам, може. Почерпи ме една кола или нещо и той извади от джоба една пачка с долари. За да ми покаже, нали? Петре, ако беше останал, щеше имаш такава пачка. Дмитре ме пачката, въобще не ме интересува. Въобще не ме интересува пачката. Вие сте чували за един човек, който сиромах в едно село, има такава приказка. Такива примери имаше на времето в нашите буквари. Нашите буквари, сега има примери за вампири, за кукери, за не знам какви глупости. Имаше такъв разказ. Един човек бил много сиромах. Един богаташ казал, абе, я този човек да му помогна. Ще го дебна, като минава по моста, преди да дойде на моста, ще му пръл една жълтица с пари, една турба с жълтици и ще се скрие под моста. И той приближава моста и той остава жълтица, скрива се под моста. Той си минава, турбичката си стои. Абе, то не, али виде тази турбичка, бе, какво става, бе? И после го пита. Абе, ти като видя по моста, като мина по моста, не видя ли нещо? Абе, като стинах до моста, си казах, абе, винаги съм минавал по този мост и съм бил много внимателен. Сега да пробвам дали мога да мина по моста с затворени очи. И вика, затворени очи минах. Това е богаташ казал. Карай, карай, как знаеш, защото Господ мой е внушил да си затвори очите. Тия пари щеха да го повъркат този сиромах. Кой го знае колко грехове щеше да натрупа? Кой знае колко грехове щеше да натрупа? Господи, давай ни на същия хляб. Защо ви казвам това? Бягайте от просперитета, моля ви се. Бягайте, Димчо е свидетел. Нали? Той ги чете, аз понеже тогава не можех, сега чета. Нещо очите ми се оправиха, почнах да чета без очите. Ама тогава не можех и той ги чете. Давам тия средства да минат пред Вселената и да ми се върнат като просперитет, не знам какъв просперитет, в десеторно, в милионно, в милионна степен. Веднага, веднага духа на просперитета да ми достави 10 000 долара и не знам колко. Пълни глупост. А една чанта с книги за просперитета от тая жена. И знаете ли до къде беше стигнал? Пълен баркрут. Бележки, неплащани, консумативи, неплащани и тя се чуди какво да прави. И идваше една жена, дойде, вие сте чули сигурно, боли деривада, дойде и почна да се кара с мен и тя ходила да я гледа. Тя казала, Петър, велик да ти плати. Аз на него съм му дала сребро и злато. И ние се дигаме при Динчо. Какво сребро и злато си ми дал? Ма аз ги дадох, вика, на Георги Бакалов. Ма те са за Божието дело. Ама той, че ги, ти ще ги поискаш от Георги Бакалов. А не мога да ги искам от Георги Бакалов. И така, брати и сестри, пазете се от този финансов просперитет. Това е страхотна бъдица. Това не може да е Божие дело. Ама Авраам е бил богат. Ама Яков е бил богат. Яков е бил богат. Кога?
когато беше роб 40 години на войчо си. Ти беше ли 40 години пастир там на овцете и говедата? А? Беше ли да станеш като Яков? А ти искаш да лежиш и оп, ставаш богат като Яков. Но тази мила сестра, Бог да я прости, тя си премина. Нейният братовчет и заминал в Израел. Да проповядва финансовия просперитет. И викам, ко стана там? Ми еврейте, вика, го арестуваха и го вкараха в затвора. Ма викам, как ще проповядват на евреите? Бе, те са го измислили финансовия просперитет. Вие са ходите на евреите да им проповядате финансов просперитет. Те са го измислили. Мисълта ми е, бягайте. Бягайте, защото тия думи, които ги чух, се отнасят и за Юда Искариотски. Предадох, кого предаде? Началника на живота. За 30 сребър. Предадох го. Добре, сега има тук още няколко бележки. Ние се молихме за тия хора и тук пак ще се помолиме. Брат Юрий е хоспитализиран в COVID отделение. А, COVID отделение. Добре. Сега да ви кажа, но и за тия, които седете. Аз трябва да ги чета и тогава. Сестра Цветанка за целия дом. Иво, Антоанет, Васил, Цветелина, всичките са от COVID. Но слава Богу, ходи ли да ги видиш? Да. Добре са. Добре. Нема опасност за живота. Семейството на брат Йордан, двете му дъщери идваха тук, знаете го брат Йордан, жена му, двете му дъщери, COVID. Юри, брат Юри, само той ли е, Панчо? Само той, децата и жената не. Също е хоспитализиран и е от COVID. Сестра Цветанка на Ники, майка му, се обади с нощи по телефона, говорихме, тя е в Пирогов, също от COVID. Сега, ние ще се молим за тия хора, слава на Бога, слава на Бога, нали, за това, че много хора минаха оттам. Нали. Сега, и мен са ми писали така, моята лекарка, лична лекарка се намира между нас и тя ме лекува по телефона. И един път ми правиха, как се казва там? Тест. Отрицателен. И като отивах накрая вече при някаква лекарка там, как се казва, не знам. Казва ми цялата работа, какво съм се лекувал. Е, как се лекува? По телефона ли? Ми викам по телефона. Моята лекарка е много добра и по телефона. Направо казва ми, аз като изпълнявам и ето ми. Абе, ти си го изкарал на краха. Ме как ще го изкарам? Два пъти ходих, викам да ми правят тест и двата пъти са отрицателен. Не, не, ти си бил болен от COVID. И ми служиха и мене към COVID. Отивай сега да ти направят снимка. Ме викам, вчера ми справиха снимка, гледаха ме на рентген. Отивай. Отивай да би ти направят си. Отива там при рентгенолошката, те сестра и жена беше рентгенолошката. Прегледаха ме, писаха там, какво са писали, нали, по документите. И вика, а вие, вика, сигурно сте, а то беше на 16 декември. А вие вчера сте имали имен ден. А викам, да. Това е рожден ден, да. И колко навършихте? Ми 86 и карам 87. Сигурно сте били много здрав. Викам, напротив, бех много хилав. От дете ми викаха, като дете ми викаха жълткото. Защото бех жълт някакъв така. Може да имам, да съм имал нещо, де да знам, жълтарица ли, кое било. Жълтия. Его сега карам 88 година и благодаря на Бога, че съм на крака. Но благодаря и на моята лична лекарка, че е много сериозно. Сега това ще пиеш, това не да пиеш, това пи, това, благодаря. И на нея
Първо на моя Господ, идея да я благослови Господ, да помага и на другите. Но бех дисциплиниран. Това ще пия веднага, намират се брата и сестри. Един, двама, три, имаш ли нещо нужда? Имам, да ми купите еди коси. Търчат и купуват. Благодаря на всички. По това време, когато бех болен, идваха братя, идваха сестри, носят ми портокали, лимони. Бог да ви благослови. Да знаете, че това нещо, когато отидете при нека болен, сега ти трябва да отидеш при Юрий, да му занесеш лимони или нещо друго. Това е благоухание пред Бога. И още едно благоухание, което искам да кажа, нали, евангелските християни не го приемат. Не го приемат. Но когато почина моя зет преди много години, на сестра ми мъже, може би преди 40 години, защото Румяна беше малка, още не беше се разболяла, и за Румяна се разболял от рак, Бог е и цари, 37 години беше здрава, върна се тук в България и аз подозирам, че нещо. Сънувах сън, че и дават една сирия с храна и чувам отрова и Руми си замина. И се отклоних, та какво исках да ви кажа за... Ето, отклоних се и може би не трябва да го казвам, трябва да спра да говоря. За това, че има значение. Когато той почина, аз се помолих на Бога и казах: Господи, има ли значение това, като отиваме при към покойник, да носим и да му даваме цветя? Той е умрал, той не вижда, той не знае ни какво е това. Има ли полза от този ритуал? Защото, нали, евангелистите казва, православните са задръстили с ритуали. Нали, това е ритуал. И сънувам, че му занасям, не помня какви беха цветята, дали беха карамфили или рози, един букет, и ги слагам там, нали, на ковчега, и го погребахме. И през нощта сънувам, че се събуждам си и цялата ми стая усещам един аромат из стаята. Един аромат. И Господ ми отговаря: той аромат е от розите, които постави пред покойника. А Библията казва: дори врагът ти, най-големият ти враг, ако почине, отдай му последна почет. Отдай му последна почет. Затова не дейте да подценявате и тия неща. Когато някой си отива, отдайте му последна почет. Той си заминава от този свят. Ама ние не можем да се молим и за умрели. Може. Аз се моля за умрелите. И казвам: Господи, ако този човек, който сега си отива, нещо е говорил против мене, или ме е клеветил, или ме е предавал, или бил настроен, или ме е мразил, от сърце му прощавам, Господи. От сърце му прощавам. Моля ти, ти да му простиш. И усещам, че Святия Дух ме посещава. Усещам го, че Бог благоволява в това нещо. Нали? Да кажем: Господи, прости го. Бог да го прости. А не евангелист. Не, няма да го... Как така ще го прости? Помня си, на вратата на Бачо Кирос събрали една група хора. Идва Христо Власев и казва: знаете ли, Чичо Милан е починал, Бог да го прости. И те като гръкна, как така Бог да му прости? И чакате да го осъдили. И какво да кажа? Ти си православен, не може Бог да го прости. Как да не може, бе? Казва е Бог да му прости, Бог да му прости. Какво се плашите, бе, хора? Не бойте се. Така, да прочетеме сега бележките и ще се молим и пак.
И вие, ако имате да, да кажете нещо, благодаря на Бог. Имах болки, лошо ми беше, но Бог ме освободи. Слава на името му, сестра в Господ. Тая сестра благодари на Бога, че Бог я е освободил и я е изцерил. Да се помолиме за Павлина. След инсулт засегнате левия и крак. На Павлина е засегнат левия крак. Да се молиме за сестра Павлина. Ще се молиме. Аз не знам коя Павлина е, но както и да е. На Гоце Делчев, където ходи да се моли за нея. Кое? На Гоце Делчев, където ходихте с Тошко да се молите за нея. Чакай улица Гоце Делчев. Инженерката там от ток. По Гоце Делчев и една пресечица влязохме. А ходили сме там да се молим. Тя имаше майка на 90 години, 90 и нека. Да. Да се помолим и за сестра Степка. Освобожден и царени от депресия и други болести, сестра в Господа. Стефка да не е сестра на Ели. От вас отива една сестра. А, друга Стефка, да. Добре, добре. Защото и сестра Ели се казва Стефка. Брати и сестри, да се помолим за сестра Ирина. За изцеление от депресия и от болест на очите. И за сестра Ани Чай Лерлия. Майлер. Сестра Ани Майлер. За изцеление от левкемия и други болести. И за брат Лъчезар. За покаяние. И спасение. И за мен. За освобождаване от натрапчеви мисли, дух на страх, за пълно изцеление и освобождение. Сестра Елена ли? Ами вижте сега, сега за тази сестра, която е волна. От левхимия трябва да направи изповед на греховете. Искам да ви кажа, че това се подценява в протестантските църкви. Но ние сме свидетели. Ето с брат Димчо. 19-та година. 2019-та година беха изцарени около 10 души от рак. Всичките до един изповядаха греховете си. Мъже и жени. Изневерявал съм на жена ми. Изневерявала съм на мъжа ми. Имам 2 аборта. Имам 3 аборта. Нали, и тия хора изповядаха греха и Господ ги изцери. Господ ги освободи и ги изцери. Сега 2021 година също бяха изцерени 10 души. Те също изповядаха греховете. Веднага след изповедта имам 3 аборта, имам 2 аборта, имам и изневерявал съм на мъжа ми, изневерих на жена ми. И Бог веднага ги изцерял. А, ние не си изповедаме греховете, ами ние ги изповедаме на Господ. Ами Господ ви знае, бе, Господ знае, че ще направите такъв грех. Той знае предварително, че ще го направи с това. Какво ще му изповедаш на Господ? Какво ще му изповедаш? Защо? Защото да си запази с авторитета. Обаче ние сме свидетели. Ние не ги съдим и тия хора. И когато един човек ми каже, имам 2 аборта, имам 3 аборта, в мен идва милост към този човек. Идва ми да го, тая сестра, да я прегърна като сестра. Или този човек, съжалявам, изневерих на мъжа ми, да го прегърна и да го рацелувам. Когато никога, ние нямам смъртен грах. Веднага се надига в мен е гняв. Идвам да му ударя един песник. Да му кажа, ти ли не си съгрешил?
Не си съгрешил, така ли? Не си съгрешил. Това става и в Божия дух, разберете ми. Пише го в Библията. Който каже, че не е съгрешил, разпален и въглен и ще натрупа на главата си. Отива пред Бога да се, Господи, ти знаеш, че аз не съм съгрешил, аз съм невинен. Ще натрупа разпален и въглен и на главата си. Да знае. Да се помолим за Божия план за България и за Израел и срещу задължителната вакцинация. Али ви казах миналия път? Министър-председателя, аз не го знам как се казва, извинявай. Не го знам как се казва. Каза, ама това го чух в Народното събрание. В България, докато аз съм министър-председател, няма да има задължителна вакцинация. Аз го чух. И аз му вярвам. Това е министър-председател. Ако лъже? А казвам на Петко. Абе викам, брат Петко, бе, той каза, брат Петко ми, да не ми си сърди, че го предавам сега. А брат Петко каза, абе брат Петре, но той е завършен в Харвард, бе. И вика, какво значи в Харвард, бе? А там в Харвард ги учат как да лъжат. Петко го каза, не съм казал, че него са го научили как да лъжат. Но, ако стане задължително в България, значи излага пред Народното събрание. Миличкия Бог да му прости. Да се молим и за това наш министър-председател, дето не го знам и ми тук, и за другите министри, Бог да ги помилва. Да не лъжат. Да. Да не лъжат, а да говорят истината на хората. А ние ще се помолим и за България. Защо? Искам да ви кажа нещо. Абе тя каза да не я казвам, а не знам дали да я кажа. Една сестра ми се обади. Сънувала е тая нощ, че над София излиза от... Тя живее на 8-ми етаж. Нейният апартамент, излиза на терасата и гледа на София, лети една огромна костенурка, страшно голяма костенурка. И слиза от небето долу. И отива при едно здание, което е в... цялото е в стъкла, нали, тия модерните здания. Не беше вика блок. Обаче, като каза слапата костенурката така по зданието и то става, почнаха да падат железа, такива. И изживях, вика, страшен ужас. Какво е това? Не знам. Но трябва да се молим и за София. Знаете, че наскоро аз слушах някакъв сейзмолог. Тук на Балканите ние не сме се измисля район, не знам какво, и оня ден в Битоли стана земетресение. Нали не сме? Нали не сме? Защо в Битоли им падат кюнците и почнаха да им падат тухлите по главите? Преди миналата седмица ли беше в Битоли? За да се молиме Господ да опази България от катастрофални земетресения. Катастрофални. Тая костенурка означава лъжепророчески дух. Лети над България. Лъжепророчески дух. Внимавайте с пророчеството. Внимавайте и ги слушайте. Съжалявам, че аз трябва да го повтарям, но аз четах братска любов, че изборите ще ги спечели Тръмп. Спечели ли? Не. И кое е това? Ми лъже пророчество. Ама не, те са фалшифицирали изборите. Ама няма, Бог не знае ли, че ще ги фалшифицира. Вие давате ли си сметка? Бог, Святия Дух казва на някакъв пророк и Енчо го пише там във братска любов, че бъде спечелен и той губи изборите. Бог не знае ли? Затова внимавайте за такива пророчества. Моля ви се, пазете се. Извинявайте, а тук има още такива бележки, една голяма бележка има тук. Скъпи брати и сестри, пише ви Татяна
Рабровянска. Искам да ви благодаря за застъпческата молитва и да ви съобщя и да говоря. Бог я чу. Слава на нашия Бог. Амин. По-добре съм. Но се движа бавно, като огромният локомотив, който бълва бял дим. Някой е видял локомотив? Пачо ги вижда тия локомотиви. Отново ви благодаря на всички. Бог да ви пази и благославя. Които са изцелени от COVID, обикновено са немощни. След това постепенно се възстановява. Нали е така, Пачо? Да. Добре. Белия дим е това? Белия дим е това? Белия дим е... Сила. Пара. Пара, нали? Давай се сила. Благодариме на сестра Татяна да се молиме за напред. Съвършено да е цели. Брат Цецо, знаете го, той беше много плашен. Брат Петре, много ме е страх. Аз чувствам, че си отивам. Аз съм на границата на вечността. И не съм сигурен, че съм спасен. Вярваш ли, че Исус Христос е твой Господ? Вярвам. Вярваш ли, че Бог го възкреси от мъртвите? Вярвам. Писанието казва, който изповяда Господ Исус Христос като Господ и повярва, че Бог го възкреси от мъртвите, се спася. Ма не, аз вика, има проблеми, дойдете. Отидахме с брат Димчо. Намерихме две чанти с книги, които са за изхвърляне. Тук ти е проблема, бе, брат. А защо държиш тия боклуци вкъща? И аз му се карам на него, ама ето днеска намерих един вестник от 54-та година и вътре лъжи. Вътре лъжи във вестник. Църковен вестник. И реклама на хули против католиците. Такива са като иначе за католиците. И затова огледайте домовете си. Огледайте домовете си и оттам идва проблема, че не сте сигурни, защото има такъв дух в дома ви и той ви казва, ти не си спасен. Къде си тръгнал, бе? Ти не си спасен. Какво трябва да направя за спасен? Да повярваш, че Исус е Син Божий. Да повярваш, че Исус е Син Божий и да повярва в Оня, който го е пратил. И Исус Христос казва, който вярва в мен, и в онзи, който ме е изпратил, на съд не дохожда, но е преминал от смърт в живот. Това те спасява. Не твоите добри дела. Ма ти, ама аз го вярвам. Аз го вярвам. Ама два пъти съм медитирал. Какво беше? Излизал от тялото. Ама къде сте тръгнали с тия излизаници от тялото, бе? Медитация. Йога. Изхвърляй ги тия учебници за йога. Ама то йогата е физкултура. Не е физкултура. Йогата е сатанинско учение, запомнете ви. Не е само физкултура. Четах свидетелство на един брат французин. Пастир отива там в Хималайте, при гуровците, които практикуват йога. И казва, ние в Европа вярваме, че йогата е физкултура. Те си смяли. Ха-ха-ха, физкултура. Карайте, вика, с упражненията на йогата, докато събудите, вика, кундалините. И кундалините, като ви отворят в главите, вика, в черепите, отвори за дяволите и за песовете, ще видите една физкултура. Ма какви кундалини, бе? Имало, те си вярват, че около кръста на всеки човек има змия. И като правиш много упражнения на йогите, тая змия се събужда, тръгна по гръбначния стълб и отваря в главата на човека отвор за демоничните сили. Това го вярват шефовете на йогите. И ти може да изживееш, нали, излизане от тялото и да си видиш отгоре, да си видиш тялото. И главата ти да се напълни после с бърмбари и с дяволи и да се чудиш какво става.
Ако имате литература на йога, очистете дома си. Очистете, ето, ние сме свидетели с него. Знаете ли какво казва? А, и още нещо. Вярваш ли, че Дева Мария родила други деца, освен Исус Христос? Еми и така казват, ама нема какво казват, бе. Може ли да кажеш сега, Господи, ако аз съм се заблуждал, че твоята майка Мария е родила други деца, освен тебе, моля те да ми простиш. Ами не мога ли, какво казваш? Ами... Ако е така, ако... А и тогава Димчо му каза, ако не можеш, ще умреш. И той, ами тогава ще се откажа. Значи като му каза, че умре, ами тогава ще откажа. Какво има тежко в това, бе? Да не е късно тогава. Ма ако е така, ами така е, пише. Там до кръста беха майка му. Мария Магдалена, Мария Клепо. И Мария, майката на Яков и Йосия. Ето я, тя е друга Мария, бе. Това не е Дева Мария. Не е Дева Мария. Нека ме чуят и тия пастери. Той е Димитров от Бургас. Знаете ли кой е апостол Яков? Знаете ли кой го родил? Ами майката на Исус. Родители са Йосиф и майката на Исус. Димитров, чуй ме. Ако не се покажеш за тая лъжа, може да си вярваш и да цитираш цялата Библия. Ако за тая лъжа не се покажеш, еретиците са в огнено езеро. Ще се будиш там и ще чудиш и ще питаш като ангел Диро. Ама защо Господ Исус е толкова строг? Ами за това, защото той казал да не му се изопачават думи. Да не се изопачава писанието. А тая лъжа се фабрикува умишлено от антихристите. Умишлено се разпространява. Написана е цяла Библия сега. Библия от професори, от Бирчев, от не знам кой, нова Библия. И в нея пишат тия лъжи. И когато ние се молехме, Господ ми каза, няма да бъде изсърен. Той е изговорил, той е оскърбил. Похулил девицата. Той е похулил девицата. Ето, похулила е, записала в тази книга, че тя родила още 5 дъщери и 5 синове, и 4 синове. Той е похулил девицата, няма да го изсърне. Разберете ме. Може да си пастир, може да си владика, може да си патриарх, проповядваш ли тая ерес, завинаваш. Извинявайте, че така се разпалвам, но трябва да викаме, за да може да ни чуете. Така. Да се молим и за Степка от село Лозен, тежко болна. Била е кожа и кости. От какво е болна, Господ знае. Господ да я помилва заради името си. Кожа и кости, може би е рак, не знам, не мога да кажа. Ще се молим и за Степка. Брати и сестри, да се помолим за семейството на брат Павел. И той е брат на сестра Теодора. Съпругата не пуска никой в тях. И Теодора била, защото Теодора била сектантка. Не пуска никой в тях. А съпругата му и Павел, може би цяла година, не си говорят, мълчат, живеят двамата заедно, ядат спът заедно, но не си говорят. Тя е православна, а пък Павел е сектант и не си говорят хората. Какво да правим с тия хора? Какво да правим? Ревност. Каква е тази ревност? Фарисейска. Фарисейска ревност. Добре, за това, което сестра Ценка, Маре, тук ли си, ни каза, ще се молиме Господ да ги опази. Така казахме и за Божия план на България и за Израел. И да ни опази от коронавируса.
тие които минават от там, да няма повреда, да няма осложнения. То обикновено има осложнения. И Господ да ни опази всички нас и да опази целия български народ. Всеки ден има запис по Пловдивската православна телевизия, се пуска един запис там. Да се молим и за българския народ, Господи, отстрани тоя демон, отстрани тая болест. Ако това е поради греховете ни и изповядаме греховете си, молим и ти прости греховете ни и опази страната ни, вдигни болните, които са по болниците, по болничните легла, сестра Цецка, брат Василий, неговия дом. Целите домове са болни. Брат Йордан и неговия дом. Юрий е болен. Тия хора, Господ да ги освободи и да ги цели от тая напаст. Сега аз казвам това, което виждам и което съм видял. Понеже се говорят различни работи, по интернет се пускат разни, че това е създадена умишлено болест, умишлени микроби и така нататък. За съжаление и един професор, и той пише в неговата книга същото, нали, уважаван от мене, бехме заедно в Агарта с брат Тодор Патриков, там заедно с него имаше едно предаване и той пише, че човеци са го измислили и така нататък. Запомнете го това, в символа на вярата е записано. Вярвам в един Бог Отец, Творец. На какво? Всичко видимо и невидимо, запомнете го това. Не може да се създаде вирус и да се създаде, не може докторите, дето казват, че така ще стане, пред милиони години ще се върти там някакви елементи и ще стане на кухича или на нещо друго. Няма да стане. Не може да стане. Трябва да го сътвори някой. Преди това трябва да му направи семенцето на кухичето или на житото, да се сложи семето в земята и да порасте жито. Иначе няма да стане. Няма да стане. Не могат да направят нищо. Не, то се е самосътворило. Нищо не се е самосътворило. Ако човек не повярва на първия член на символа на вярата, да чете 1000 библии. Вярва в един Бог, Отец, Творец на земята и небето и на всичко видимо и невидимо. Ако това не го вярваш, ходи си всеки ден на църква, ако искаш. И вярва и на тия, че масоните били създали коронавирус, да изморят хората, нали, и да се намалее населението на земята. То си намалее, когато Господ каже. Когато Господ каже, населението намалява. Защо? Защото има мор. Бог допуска мор. Ние четем Библията колко пъти Господ допуска мор. Защото народа не иска да се кае. Живее в грях. Живее беззакония. Крадат, лъжат, мажат. Добре, това са бележките. Ще се молим за един човек, болен от рак, на белия дроб, с ръцейки. А дрехата къде е? Дай, сестру. И още една дреха. А как се казва, че той е Кирил? Кирил. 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 Тук има още дрехи, това че са ти една? На Кристин. На Кристин. Тук има още дрехи. Ще се молим и за тия дрехи. Добре. Има ли? Кажи, кажи, кажи. Дига с ръка. Теодора ми се обади да се молим. Кой? Теодора. Е, има бележка тук. Да. Да се молим за Павел. Нейния, за ръцете имам. Абе, да се молим и за жената на Павел. То не може да се живее така. Да. Те са сектанти, аз съм много правоверната православна. Да.
То не може да се живее, те трябва да си простат там. Ама и тя ще закъса. Ако тя не прощава на Павел, и той ако не й прощава, ние може да се молим ден и нощем, няма да има резултат. А и той трябва да й поиска прошка. Бе, жено, прощавай бе. Не е така, както мислиш бе. Ела да отидеш в една евангелска църква да видиш, там се прославя Господ, молят се, чете са Библията. Не е така бе. Не е така, както ви учат бе. Както ви учат. Но са виновни и ти учители. Ти учители, питат го по телевизията, един свещеник. Ама никой ли в тия държави, Швеция, Финландия, Дания, Норвегия, които са преобладават протестантите, няма ли да си спаси един от тях? Еми, ще си спаси, ако стане православен. Ако стане православен, да, иначе няма. Разбирате ли? И тия учители, вижте какво става сега в дума. А кажи се, пан брат Петре. Брат Петре, аз искам да кажа нещо, което много ме измъчва. Първо искам да кажа, че прощавам на една сестра във вярата от православна църква, сестра Руми. Тя ми е комшийка и много лета, нали, през лятото ходи да напоморя на кални бани, понеже сме в един блок и се прибира сутрин рано с влака, болешките са на кръста отзад и моля ти се, Бойче, ела, казвам, няма проблем, 5 часа, 5 и половина ставам, срещам я на гарата, 2 или 3 лета, така, като се прибира. И последния път, когато се прибираме и вече сме, аз живея в Люлин, и вече сме на спирката и слязахме от роле и тя ми казва, е, вика, а за какво ходя на тия кални бани, като много ме боли? И аз тогава и казах, добре, Руми, ние сме две, където сме двама, Исус е при нас. Дай да се помолиме. И тя се обърна и ми каза, аз за теб мога да се моля, ама ти за мен не. Православна християна, аз и прощавам. Аз също съм родена... Не трябва да се моля, ще трябва да послушаш. Като бебе. Миналата година си направи пълноводно потапяне на тази зряла възраст. И благодаря на Бога. Но ви казвам какво е отношението на хората, които ходят с православните храмове. И говорят в целия блок, че съм била сектантка и ме избягват и... Е, радвай се, радвай се, защото Исус казва, ако заговорят нещо против вас, радвайте се. Сега ние да не станем като тях сега, да почнем па ние да ги, тех да ги съдим. Радвайте се, ако ви говорят, ако ви хвалят. Това, което ние можем за себе си да кажем, това, което казва сестрата, където са събрани двама и трима в моето име, аз съм там. Какви са събрани в Александър Невски? Чо име? Какво евангелие се чете там? Христовото евангелие. Какво се чете тук в тази църква? Христовото евангелие, същата Библия. Там ли е Христос? Там е. И слуша. И слуша. Но понекога той си отива. Излиза си. Излиза си. Мен ми е дал два съня, когато Исус се излиза. Той идва до Амона, стои и слуша. И наблюдава църквата. И аз съм до него. И наблюдавам и аз. И хората, той стои, никой не му обръща внимание. А хората са служили пред себе си, а всички сме като ученици. По един лист и рисуват съседа си. И го рисува Панчо, рисува жена си, жена го рисува него. И се рисуват. Обаче не се рисуват както са, а се карикатурат. А се карикатурат. Исус стои и гледа. Гледа, гледа, гледа и накрая казва. Ученици, ученици, защо се занимавате с празни работи? И ме паща за ръка и ми изведе и мене.
и ме води в друг клас. Друг клас. Другия клас, той е плин, за не му обръща внимание. Другия клас са въоръжени с фотоапарати и с такива телефони, какви беха, и държат... Смартфон. Так, так, едни други се снимат. Той стои и ни слуша. И какво става? Ние отиваме в тая църква, влизаме вътре, излиза пастира, а е тоя пастир на къв се прави, тоя какво си въобразява. Той кой има да ми говори? Аз ги знам тия работи, какво ще ми ги говориш? Разбирате ли? И тогава Исус излиза от такова събрание. И хората продължават да се штракат, да се снимат, ама него го нема. Кога Исус ще бъде? Когато стоиме с тръкопочитани, с благоговени, с мисълта, че Той е тук, ние не го виждаме, но Той е тук със своя дух, със своите ангели. Ето към това събрание ви казвам, че имаше един момент, когато хората викаха тук алилуя, после там алилуя. И тук аз вярвах, че над нас летат ангели. Летат ангели. Присъстват ангели. Когато се молим и вярвам, брат Христо, заповядай. Ще заболе ръката. Добре. Искам няколко пъти да благодаря. Това е един от пътите, че Господ слуша молитви, че направи така, да, дай Боже, ще се молим да не излъжи добре. Че ще закоптат времето, вече няма да има пролетно, зимно, летно и така. Да, да се... Това беше антихристска работа. Да. Благодаря за Бога, че го направи, защото всички управи се с Неговите лице. Още един път ще благодаря за месец декември, че те беше мек. Плюсови. Молим го януари, преди няколко дена почна да сега и аз така слушам Господи, какво ставаше? Става студено. Сега пак да бъде януари, па и феврари, па март, да изкарам после да застудява. За тези, които... Защо се смеете, що го тихо те! Защо не слушате? Тихо. Има начин, дигаш ръка и си говориш. Молим Господа за тези, които нямаме централно отопление. И другото е, което ти добре каза, че това не е COVID-19, а е MOR-19. 2014 година, 15-та, пророка, който пророкува падането на Тодор Живков, как беше? Пророкува, че 2015 година ще има нещо, ще се затварят вратите. Врати и така нататък. Обаче трябваше тогава веднага да се молят хората. След това друг пророк от Атак Океан казва, един бивш грешник, няма да му казвам името, Второто писи 7, 13, 14. Господ говори точно на Соломон при освещаване преди при освещаването на храма, че този храм ще се принася поръпи, когато Господ пусне скакалци, суша и мор върху людите си. Той е заради вярващите, които сме отстъпили. Отстъпили от правия път. За а невярващи... За един път, за оздравяване на църквата. Не знам да си спомниш. Не помня. И той казва също така. Бог няма да направи нищо, преразказвам стиха да не сбъркам, без да предали своите слуги пророци. Това е предупреждаване на кой случай. Това е. Прощавайте. Друг, има ли да предложи нужда или да си да... кажи, сестра Виолет? Миналата събота предложих нужда за моя зет, Киро се казва. Как? Изаро. Киро и Изаро, двама братя. Единия ми е зет. Да, Киро и Изаро. Бяха болни от коронавирус. Коронавирус. И слава Богу, вече са добре. Амин. Господ да ги защити, да ги опази и да се изправи. Брат Петре, сестра Василка казва... Кой? Сестра Василка, че е в болница и някакви изследвания предстоят там, как се казва, скенер да ги правят. Ама коя Василка? Васка? Васка. Да. Сляпата? Не, не е сляпа, да се помолим за нея. Еми добре, аз не, аз не знам коя е тази. Васка, Василка. Аз познавам Васка. Друга. Добре, друга, някоя е моя сестра. Не, не. Васка, да, добре. Господи, ето, прочетах пред Тебе всички тия бележки. Аз съм уверен, че преди братята и сестрите да ги напишат, ти ги знаеш.
но искаш да бъдат представени пред Твоя небесен престол и с вас сега те молиме, ангелът да ги занесе пред Твоя престол и тези бележки да бъдат представени като писмени молви на моите братя и сестри. Алелуя! Господи, аз те моля за този наш брат, който е станал доносник, да му дадеш сили да изповяда греховете си, за да не изгуби последния си шанс и да се събуди в огненото езеро. Молим те, Господи, да помилваш народа ни. Аз не знам какво означава това предупреждение, тази огромна костенурка, която събаря сгради, но според мен има опасност от катастрофално земетресение в София и затова те молиме от Твоята воля то да бъде спряно или да бъде, да не бъде катастрофално, да няма жертви, нито един граждани на град София да не пострада, ако има такова земетресение. Молим те и за други бедствия над България, наводнения. Брат Христо предлага отново да бъде мека зима, но нека бъде както Ти, Господи, искаш да бъде. Амин. Защото наистина сиромасите ще искат топла зима. Амин. Но онези, които работят на нивите, ще искат дълбок сняг, за да има влага. Нека бъде както Ти кажеш, Господи. Амин. Ние те молиме за този човек Кирил. Моля те, Господи, докосни се до белия дроб. Изгори на белия дроб вирусите и бактериите на рака. Молиме те за тия дрехи. Тук има още един момент. Предлагаме ги пред теб, да ги осветиш, да минеш с твоят дух през тези дрехи, да осветиш болните, да ги очистиш. И когато поставят тези дрехи върху телата си, духове болести и нечисти, напуснете телата им. Напуснете душите им. Амин. Напуснете духовете им. Амин. Молим те за болните да им дадеш сила. Амин. Да изповядат смъртните си грехове. Амин. И пак те молим и за Кирил. Ако има извършени смъртни грехове, да ги изповяда на съпругата си. Амин. На някой близък. Амин. За да бъде развързан, освободен и изцелен. Молим те за всички останали болни. Молим те за брат Васил и неговия дом, за брат Йордан и неговия дом, за сестра Цецка, която е в Пирогов. Изцери я и доведи я обратно. Молим те за синовете на сестрата Заро и как беше? И Киро. Обилвай ги, благослови ги, доведи ги до спасително покаяние. Молим те за уния сестри и братя, които ти благоволи да изцериш през миналата година от рак. За защита. Пази ги, Господи, да няма никакво осложнение. Пази ги, Господи, и при химиотерапия и лъчетерапия да не бъдат увредени, защото си ни казал, ще изпият нещо смъртоносно и то няма да им навреди. Но дай сила като на Мирослав. И той се колеба и ние те молиме, Господи, преместене в друга църква, в друга болница. Нека да намери благодат пред лекарите и те да бъдат по-внимателни. И да постъпват така, както ти искаш те да постъпват. Амин. Да нашия брат Мирослав да излезне оттам здрав с калцинирана рана. Амин. Господи, помилвай ни
благословени и пазени от настенки, от заболявания, пазени от сатана, от духа на антихриста, от духа на лъжепророка, който се вилнее сега по целия свят. Ето ти си показал на тази сестра, тази голяма костенурка е духа на лъжепророка, който обикаля. Ние те молиме, Господи, да не се докосне до нашето събрание. Амин. Да не се докосне до домовете ни. Амин. Моля те да изобличиш тия пастири, автори на тая нова Библия, в която са писали лъжи и ереси. Господи, моля те да ги изобличиш и да им дадеш шанс за покаяние. Амин. Да не би те да извикат, изгубих последния си шанс. Молим и ти сега мини от глава на глава, от сърце на сърце, души святи. Слез между нас, душе на истината, и изцерявай и премахвай главоболия. И изцерявай хрема. И изцерявай уши. И изцерявай очи. И изцерявай гърла. И изцерявай кости. И изцерявай стави. И изцерявай сухожилия. Изцерявай мускули, изцерявай генитали, изцерявай. Господи, ти ми откри, че има някаква сестра, която има проблеми с ящиците, възпаление на ящиците, ако е между нас, премахни това възпаление. Изцери я, Господи. Молиме ти за бащата на брат нас, Васко, изцери простатата му слеза. Господи, ако има и други, изцери простатите, изцери черни дробове, изцерявай жлъчки, изцерявай бели дробове. Моля те за цецка в Пирогов, изцери белия дроб. Господи, да се излезе и да се върне при Николай. Халилуя! Молим те, Господи, изцерявай и душевни заболявания. Развързвай и освобождавай насилваните от дявола. Молим те, Господи, за нашите роднини, за нашите приятели, за нашите съседи. Помилвай ги. Молим те за брат Юри, който е също хоспитализиран там от коронавирус. Освободи го от този демон. Развържи го и цари го, него и опази семейството му. Господи, помилвай и нашите управници да говорят истината и да не допускат, Господи, служение на духа на антихриста и на лъжепророка. Пази църквата си, пази чадата си, за които си платил скъпа цена. Пази ни, Господи, от пътно-транспортни происшествия. Пази братята и сестрите, които в момента пътуват по шосетата, по въздуха, с железниците, по море, да се приберат живи и здрави и повече подобни катастрофи, като тази на Трума, която загинаха 45 наши братя македонци. Нищо не е случайно. Ти казваш, че знаеш за всяка катастрофа. Ти си допуснал, не знаем защо. Едно знаем, че ти можеш да опазиш твоя народ, всички ония, които на тебе се надяват. Опази домовете ни, роднините ни, роднините на бащите ни, на майките ни, близките ни. Господи, опази ни от настинки, от заболявания, от грипни епидемии, от коронавируси и от други епидемии, от подхлъзване, от падане, от нараняване. Молим те, Господи, помилвай ни. Слава да бъде на името ти. Мир дай в душите на Любомила, на Иван и на други брати и сестри, които имат проблеми. Моля те, Господи, да благословиш децата на твоите деца и да ги опазиш от този свят. От духа на този свят. От растлението на този свят. Господи, помилвай ни. И сега желаем всички заедно да ти се помолим и с молитвата, с която твоя син ни е научил да се молим. И като се молим, да казваме.
Отче наш, който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите дължници. И не ни въвежда в изкушение, но и дали нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати в Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе ратна за нас при Понтия Пилата и стара и бе погребан и възкръсна в третия ден според писанията и се възнесе на небесата и седи от дясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му ще има край и в Духа Святаго Господа животворящия който Отца изкосен комото се покланяме и го славиме на рамото Отца и Сина и който е говорил сред пророците в една свята вселенска и апостолска църква и споядвам едно кръщение за оглушаване на греховете. Чакам възкрешението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Така, може да седнете. Но си, Господа го благослови. На вера. Ето е тук. На вера, държи го той в ръце. Добре. Пост. Когато се молеше за защита тия от 21 година, да сте болни, пак една вълна от благодат. Значи, така си мисля, брат. Господ да ги пази. Амин. И те да уповават и да се пазат. Сега няколко от тех, една от сестрите на 20 януари, и последната химиотерапия, Господ да я опази, да я защити. Не може ми, нали аз не мога, не съм лекар и не мога да кажа нито правете си химиотерапия, не си правете химиотерапия. Но виждаме какво става с тия химиотерапия. Ние сме свидетели на това, което стана с Билка, с Димитър Димитров и Церен. Тича заедно с нас. Ходи, яде, пие, ходихме там в Громши, купи си и му дойде съобщение да дойде да му направят химиотерапия. Те му казва, не отивай сега, бе, ядеш, пиеш, болите ли, нищо не ме боли. Ама може да има някоя ракова клетка. Във всеки човешки организъм има ракови клетки.
Какво си обръзя? Че нема някаква клетка. Абе, седи тука, бе. Сина му ли вика, е, вие добре го насърчите, баща ми. Абе, Гугъл пише за химиотерапия, значи трябва да се правят химио. Абе, момче, лъква и не дей да караш баща ти да ходи на химиотерапия. Жена му е заболекар. Ти Витре, не дей да ходиш на химиотерапия. Не, отива. Да се махнат всички ракови клетки. Отида и след два дена, сина му се обърна. Чичо Петре, какво? Баща ви почина. Какво стана, бе? Абе, от химиотерапията некво възпаление на сърцето и... Ай, възпаление на сърцето и питко, тотото си отиде. Той го знае, той го познава. Изцерен, здрав, прав. Сега, на другите не мога да кажа, аз не съм лекар. Но всеки път да разсъждава. Казвай. Когато каза, Господи, пази ги всички, преди да почне се моли за вечбук. Да ни опази Господ от напинки, от заболяване. От... Така, все пак да почна да казва, изцеляване, не всяко изцеляване и това пази, идваше вълна след вълна. Вярвайте, че Господ ще ни опази. Амин. Вярвайте, обаче пак като излизате от къщи, пази ми от път от транспортно происшествие. Сега, извинявайте, че аз се отклонявам. Ама, ядосват ми тия по телевизията, следователи, специалисти, инженери, не знам какви път, но не знам какви и коментират какво е станало на пътя, когато загина 45 души. Какво е станало? Господ е казал, той е автобус да катастрофира. Разберете го това. Защото вижте какво е станало. От Парзолил се е, влезнал е между двете мартинели и той иска да отвори вратите шофьора, но едната мартинела пази и вратите и те не могат да се отворят. Едно парче от мартинелата се забива в резервара и в същия момент, когато се забива, се получава искра и той плава. Всичко е направено като по ноти. Като по ноти. И сега шофьора ми говори. Хора, не дейте да говорите шофьора ми го. Не дейте, защото утре вие ще станете шофьори. Не може. Господ го е допуснал. Бог го е допуснал тази катастрофа. Защо? Защото е казал в Амос, в Осия. Понеже да и не искате да празнувате празниците ми и не искате да ме слушате, ще направя празниците ви траурни дни. И става все около Рождество Христово, все около Възкресени, все около 1 май, стават катастрофи и как? Представете ли си тия 45 семейства в Югославия, как са посрещнали Рождество Христово? Как посрещат сега Нова година? А то си има причина. И един от оцелените, който е вземал някакъв чук там, е ударил е стъклото с чука и чупил и се измъкнал по този начин. А едни трима, мъж, жена и дъщеря, и много скромнички, такива те се избавили. И той се избави. И го питат, какво ще кажа? Съдба. Съдба. Знаете ли какво пише за съдбата в Библията? Всички съдби Господни са истински и без изключение справедливи. Затова спрете да коментират, ей, какво тия съжаляваме много за тия загинали хора. Ама нищо не може да направим. Не можем. Могло ли е да стане нещо? Ами могло е. Ако когато рейса тръгва и шофьора казва, преди да пътуваме до Турция и обратно, дайте да се помолим. Дайте да се помолим Господ да ни пази по пътището. И затова, сядате ли зад балана? Господи, помилуй, пази ме от пътно транспорти происшествие. Пази ме, Господи. Хайде, Боже, пред мене. Аз така се моля. Господи, прати ангела си пред мене, да ме пази от пътно транспортни происшествия и аз да вървам по Тебе. По Тебе, не да бързам пред Тебе. И благодаря на Бога, до сега ме е опазил, нали? Надявам се, че го опази и по-натам.
Макар че някой път е така на една лабарина се разминаваме, защото хората са много... Какво да ви кажа? Народът е необуздан. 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 Бърза, за къде бърза? За къде бърза? Бърза, бърза, бърза и аз не го настигам на светофара и заставам до него и пак тръгвам пред него и той пак бърза да ми изпреваря. Давай. И още едно имам. Като почна да се моля за управниците, все ми се напомня този стих. Първото молете се за... Ако искаме тих и спокоен живот, да се молим, не да ги благославим, а да се молиме. А в Притчи, това е Стария Завет, нищо, че е Стария Завет, той е валидно, 21.1 казва, че сърцето на царя е в ръцете на Господа. Той го обръща като водни бръзди, друга права като водни потоци. Той може да промени сърцата им. Да. Може, ако се молим от сърце и пазим себе си чисти. Това е. Което аз ще кажа за управниците, това чух, това казвам. Благословен народ, благословени управници. Да. Нечистив народ, нечистиви управници. Това чувам, това казвам. За земетресението, което се молим да го няма, чувам часовник да тик-так. Не го виждам, но го чувам. Така, за дрехите. Значи, една линейка се движи бързо по шосето с пусната сирена и буркан. Горе свети буркана на линейката, бързо кара, явно. Има дрехите, Бог изпраща бърза помощ на нуждаещите се. Така за Мирослав. Значи виждам една икона на Исус Христос. Явно трябва да се моли на Бога. Ние се молим за Мирослав. Мирослав директно трябва да се моли на Исус. На Исус. Господи Исусе Христе, помилвай мене грешника. Колко и грешен да си, моли се, Господ ще ти приеме. Една грешка допуснах, тази линейка е за ония, които трябва да си изповядат смъртните грехове. Кирил да си изповядат. Дрехите, една кошница с цветя. Тази новата Библия, която се печата, фалшива, изгоря, запали се и я няма. Пазини под различни болести. Значи виждам един танк, който се движи по шосето. И чакай малко. Да. Библията е на тая Библия с Давид Чевчаев. Изгоря. Не. На Гергин. На Гергин. Ами на Гергин трябва да изгори. Това означава. Това означава. Библия, в която пише ереси вътре, моите уважения, аз за Вирчев го знам, е от толкова. Дома го има на снимка, е толкова. Бал ми е на гост. Не може да пише тия лъжи. Не може, защото страшно е. Ето ние, моли ми се, обаче няма и цели. Тия две години, Бог и цели 20 души от рак, между които една жена от рак на панкреаса. Мария, нали знаете? Ей, не говорите през това време. Тия години, когато той умря от рак на панкреаса, а тя сега е във Франция. И е жива, идва тук, идва, не, тя идва долу на точна гара. И него, и той, нали, моли ми се и за него. Колко пъти се моли? Дава и царени, защото... Абе, стига, говорите. От кърбил девицата, говори за тея Мария, че е родила дъщери и синове. Разберете го, не дейте да мислите, това е древна работа. Не дейте да мислите, че това е древна работа, че Господ ще позволи да бе честат майка.
Аз съм чул от устата на Исус. От устата на Исус на сън. Той пана баща ми тук за врата, за яката и му казва. На мене и аз съм до него. Обърна се към мен и към баща ми. Когато холят вашите майки, вие скачате да се биете. А когато безчистат моята майка, вие защо мълчите? Защо мълчи църквата? Цялата църква мълчи и некои се става на абона и почва да говори. Защо мълчи църквата Бургас? Стефан Димитров говори, нали Яков го е родила Дева Мария и цялата църква мълчи. И утре Господ ще ни пари за екрат и ще каже, когато безчистиха моята майка, вие защо мълчахте? Вие защо мълчите? Ама ние да не станат разправи. Да не станат разправи, ама ще отговаряме. Що? Защото като чуеме тая ерес и замълчим, ставаме съучастници. Да. В един от вселенските събори е записан, ако свещеник проповядва лъжливо учени и миряните го търпят и знаят, че проповядва лъжливо учени. И не го изобличат, те са негови съучастници. И когато ние научихме, че един православен свещеник се занимава с магии, и Димчо го изобличи, и аз го изобличих и го цитирам там, Второзаконие, че магиосничество, окултизъма са гнусни пред Господа, не ги вика, цитираш точно. Точно, не точно, ако аз там съучастник с него, ако го мълча, знам, че е такъв и си трае, еми да, той е свещеник, не ме право да прави забележки на себе, не ме право на пастирите да правя, не ме право на Петър Влада да му прави забележка. Правете ми забележка, ако сгреша, аз ще ви благодаря, а не да се притеснявате. Нали? Добре, продължавай. Това е. Бог добре. Има ли някой друг да има някакво откровение, видение? Моля ви се в домашните църкви, се молете за сестра Цецка и целият дом. За сестра Цецка на Николай, тя е в Пирогов. За брат Йордан и целият му дом. Двете му дъщери, съпругата му, всички са болни от COVID. Никой от тях да не пострада. Но, ако имате близко, така, сте близки, кажете им да изпадат греховете си. Кажете им да изпадат греховете си. Тук е сестра Полина, нейната майка лежеше в болницата и ми се обади в 12:30 през нощта. Умирам. Умирам, лекарите казаха 80% от белия дроб не работи. Задушавам се и умирам. Добре, това прави ли? Прави. Това прави и това прави. Стига толкова. Айде да се помоли. И тя да ми каже какво стана с майки. Сутринта търсят COVID и COVID го няма. 100% белия дроб. Защо стана така? Защото Бог е изцели, защото си призна какво е сгрешил. Не може ние днеска и нощеска да се молим за човек, който е извършил смъртен грех. Нема, Господ го чака да си признае греха. Чака го. Чака го да каже, проповядвах такава ерес. И когато брат Цецо му казахме, абе отричи се от тая ерес, вие са братята и сестрите. Ама не знам дали е така. Ама как да не знаеш, ето тук пише, ето чете ми. Майката на Яков и Йосия, Мария, беше там на кръста. Тя е друга Мария, това не е майката на Исус. И чак когато Димчо му каза, ако не изповяда, ако не се отрече, ще умреш. И той, добре, и тогава се отрече. И оздраве. Отрече се и оздраве. Отречам се от тая ерес. Моля ви се, внимавайте с тая ерес. Чухте? Динка, тук ли е? Ето е. Е там падна. Помните ли какво стана? По-рано вярвах и аз я приемах тая ерес. Но сега, приемаш ли я? Приемаш ли тая ерес, че Дева Мария родила 5 дъщери? Не, аз съм дъщеря на свещеник. Край! Край! Кажи! Благодаря на Господ, че преминах. Благодаря и той беше от
COVID, нали? Ето, между нас е слава на Бога, правили си такова. Да, да. Добре си вече, добре. Няма проблем. Добре, ето, оздравяват хората, не е толкова страшно. Но ние, които се запъват, може да пострадат, да не се запъват. Да се изправи. Вторник имаме, да. Ще има, да, ще има. Господи, молим те, сестра Бойка предложи да се молим и за някаква сестра Василка, която е болна и ние я пропуснахме. А ако и други сме пропуснали... От Свищов, Блага. Блага от Свищов, това е наша сестра, която е болна от диабет и в резултат на тая болест са й отрезали крака. Ние те молиме, Господи, да се смилиш над нея, ако извършила смъртни грехове, да ги изповяда. И той е демон на диабет, да напусне духа, душата и тялото й. И тя да бъде възстановена. Молиме те за всички наши брати и сестри. Отново те молиме, часовника отмерва времето, има опасност от катастрофа, катастрофално наводнение или земетресение, или нещо бедствие в България. Ние те молим, опази България от природни бедствия. Амин. Опази Израел от природни бедствия. Амин. Дай мир в София. Амин. Дай мир в България. Амин. Дай мир в Израел. Амин. Дай мир в Йерусалим. Амин. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С чадата ви. Амин. С родовете ни. Амин. С църквата на Господ Исус Христос на това място. Амин. И на всички места по целия свят, където са събрани двама и трима в Неговото име. Амин. До нови срещи, във вторник ще има събрани.